Днес в рубриката на Държавен архив Русе Толя Чорбаджиева ще ви разкажа за една много интересна и емблематична за културата на България личност. Здравейте, точно така става въпрос за Елисавета Морфова. Името на Елисавета Морфова е познато на русенци, а пък аз, ровейки се и с спомените на различни личности, които се пазят в Държавен архив Русе, се натъкнах и на тези на актрисата Морфова, която отдава целия си живот и душа на театъра и не заслужава да бъде забравена нейните снимки да събират прах някъде в архивите. Младостта й минава в Силистра. По това време градът се намира на територията на кралство Румъния. Български език там е забравен. Там тя се ражда през 1912 година и на 16 години стъпва на сцената на местния театър. Тогава, независимо от неприятностите с властите, група ентусиазирани български самодейци изнасят спектакли на родния си език. Открита е като талант от своя чичо, който е бил учител по музика. Тя имала великолепна физика с царствена осанка и темперамент, изпъквала много по това време. Тя е печелила дори титлата Мис Доростоло. Нямало как да остане незабелязана. Вече с натрупан опит артистичен през 1938 година тя напуска родния град и заминава за Букурещ, където активно участва в трупата на българската колония. С идването на 9 септември 1944 година се дава възможност на Силистренската самодейна трупа да се узакони като общински театър. Народната власт тогава признава таланта и дава почетно професионално актьорско звание на Елисавета Морфова и така тя има възможност да направи доста сериозни роли. Ролята на Ирина е един от върховете в творчеството на Елисавета Морфова. Пиесата е играна 5 сезона. През 1950 година е поканена в Русенския театър. Още от втория си сезон в този театър тя успява да се наложи на вниманието на режисьори и колеги. Ролите й стават все повече и все по-сложни и по-отговорни. Не след дълго нейните колеги разбират, че притежава широк жанров диапазон. Тя умее да плува еднакво добре в различни стилове, в трагедията, в драмата, комедията. Наред с ролите от пиеси от световно известни автори, Елисавета Морфова е известна и с изпълнението си в български пиеси, като например доктор Елена Василева от Всяка есенна вечер на Иван Пейчев, за която роля получава награда на втория национален преглед на българската драма и театър. Тя остава в архивите на театралното изкуство не само като изпълнителка на роли, била е рецитатор, ръководител на художествени драматични състави, участва в български игрални филми. На русенска сцена минават зрелите години на актрисата. Там тя играе непрекъснато до пенсионирането си до 1978 година. Благодаря.